Още един проект на хората от Кан Дизайн и Челси Трък. Този джип Wrangler Black Hawk има нов по-агресивен дизайн на екстериора, в който впечатление правят затъмнените фарове, светлините за движение през деня, вентилирания капак над двигателя, капачката за резервуара, корпуса на огледалата, четирите на крайника на оспуха и атрактивните джанти зад, които много добре се виждат с перачните супорти. Всичко това е в пълно съзвучие с новия интериор, където има седалки ушити с перфорирана кожа тип челна пита с видими контрастни шелове. Централната конзола е тапецирана с фина кожа, промени в задвижването няма.